Ще направим един интересен тест на пулс дайва върху силно минерализирани павета. Тъй като той е пулсиндукционен, но не се впечатлява от работата в минерализирани почви. Ето ви го фона. Нали? Сега, значи, когато дойдеме тук, виждате... Сега ще видите какво сме скрили отдолу. Ето ви, това е 0,75 парченце злато. Без никакъв проблем го засича. Запазва чувствителността, като същото време, без проблем, ето виждате. Ето пак ви давам фона. Значи, това е едно доста дебело паве. Сега ще ви покажа какво става въпрос. Слагаме тук апарата. Вадиме. Това е неголяма бъкърена паричка. Румънска. Без проблеми успява да я засече въпреки огромната дълбочина. Тоест, както във въздуха, така го фаща и в независимо колко минерализирана земя. Сега тук има една процедура по ретун, т.е. вид земя. Ето сега ще пробваме пък. Ето и го тук.